Още днес. Чук, приемаш ли гости тук? Да, давай бързо, че По новите шотче имаме повод. Днес първият ден от доставка. Dodaj świeżości do codzienności. Mentos. Tout commence ici, avec un pot rempli de possibilités. Добре. Така, сега ще се стъпи по-малко. Това си ти. Да, до тук и аз го разгадах. Какво прави моя снимка в блиндър? Честито, вече имате профил там. Ето. Добре, ама Как нещо може да за бъде спагета. Нали съм ти казал, че не ми е въобще за единия секс? Писнало ми е от някакви няма такива плиткоумни, които ги интересува само там лъскави коли, големи мускули, въобще интересуват се от всичко друго, не от мен самия. Освен това си имам работа. Не знам, но вече имаш един мач. Да, бе. Сигурно е някаква маймуна избягала от зоологическата градина. Я пък. Носим го в себе си и раздаваме на онези, които нямат. Борим се тогава, когато повечето се отказват. Там, където другите не виждат. Чакай. Главата внимавай. Пуснете ме, нищо не съм направил. Как се казваш ти? Атанас, А защо на кофара пише Серж Иванов? аз съм му шофьор. Моля ви, имам 2 деца. Извинявайте. Стана е грешка. Ето, за компенсация. Айде, въдете човека. Много са ти. Ама, Имате ново блиндър Чук, съобщание от приемаш ли Маги. гости тук? Да, давай бързо, че Оставям ви гълъбче. По новите шотче имаме повод. Какъв ти аз? Имате ново блиндър съобщение от Маги. Днес е първият ден от остатъка на живота ти. Оставям ви гълъбчета. Имате ново блиндър съобщение от Маги. Оставям ви гълъбчета. Добре. Имате ново блиндър съобщение Така, от сега ще Маги. ми се цупиш по-малко. Оставям ви гълъбчета. Какво е това? Това си ти. Имате Да, до ново тук и аз го блиндър разгадах. Какво съобщение прави от моя Маги. снимка в блиндър? Честито, вече имате профил там.